No. Много е тайт Роб. Робърт! Той беше най-смел да стане първи да започне да открие представлението. Ето ги нашите победители. Хайде да ръкопляскаме сега. И как? Не! Ай! Така, сега... Надявам се да ви е харесало. Децата наистина много се потрудиха. Това, което направихме от януари месец до юни месец, като имате предвид, че това е само 40 минути един път в седмицата, това е голямо постижение за тях. Сега бързаме да им даваме дипломите. Оде, заповядай. Това е дипломата. Завършваш българското училище. Влизаш ваканция. Заповядай. Ели! Освен дипломата, освен малкото подаръче, което сме направили, също така имат и няколко задачки за ваканцията. Това са за момиченцата рисунка, има и задачка, има и текст. Децата, които могат да четат, ще си го прочитат сами. Децата, които не могат да четат все още, родителите ще им прочитат текстчето, защото то е написано от едно момиченце на 11 години. И е много хубаво и опознавателно. Заповядай. Денислав. Заповядай. Робърт. Заповядай. Не изкажи какво. Знаеш ли какво му вътре? Марая? Моя? Алекс? Александра? Дарис? Дарина? Хайде кралицата! Криси? Кристиан? Атанас? Наско? Кава? Петър?